145 000 двойки в България не могат да имат деца. Тяхното последно спасение в мечтата им да чуят детски смях в къщи е инвитро процедурите или осиновяването, защото животът е по-важен от всичко. Но в сенките има и други хора. Те са сред нас, готови да продадат себе си, децата си, за да задоволят похотливите и тъмни страсти на други също толкова пропаднали души, които обаче като хамелеони крият покварата си. Това е разказ за една бременна проститутка. Ще наречем Бети. Тя е част от историята на жените инкубатори, които продават телата си на мъже фетишисти. Уговарям си среща по телефона. Апартаментът е в малка кооперация. Посрещаме на вратата. За моя изненада в стаята, в която ме води Бети, има плюшени играчки. Наистина си път имаш. Вие, какво ще го правиш? Какво ще го правя? Ще го раждаш? В петия месец го правя. Ще нагруза. Какво знаеш? Ще го раждам, че... Ти на 30 ли си какво? На 29-30. Да. Трябва да си поласим, да не се хващам веднага от краката за устата. Ти къде си? От София? От Варна. От Варна? От къде от Масур? Съм добри. И деца едно друго, други? Не, готово ме да ги гледам само. И време. Аз съм малко по-особен. Явно имаш клиенти, да? Като гледам. Интересно. Той видео в Австралия. Тя на своята програма в България. Ще ми се падам. Аз нямам време да я редактирам, защото не я редактирам. Аз видях телефона само сега. Да. И видео в Австралия. Ама той е някакъв такъв редовен клиент, да? Не, това е случайен пъщ. Това са ме мунката, където ми донес, това е много добре. Той ми напълни да тази видях. Имаме отговорност, където отговаря за нас, една пълна за нас. Ма други бременни има ли това? Или само ти си, нали? Защото имаш още една обява такава бременна, ма не знам дали е тук. Младо. И той ти не си стара. Не, тя беше много по-млада. Имаше към 20. И кога? Това не се ли притеснява нещо? Няма ли се повреди? Просто трябва да праща. Така ли? До 7-8 месеца трябва да се ради да се става първо. Когато нямаше по-голям контакт. И какво става? То не се ли уврежда детето? Не. Ма ти не си спирала в смисъл. Не, просто си зато това как да кажа, повече на френска да се създават, повече на френска се бъдат. Някои са го правят, това се изправят и се тръгват. Никой не съм имал ден, който да ме измъчи или пък да иска нещо извратено и напротив. Не, защото, нали, пълна програма правиш. Пълна програма правя, да. Пълна програма правя. За мен е любопитно дали детето, което не е имало късмет да расте в утробата на Бети, е всъщност на клиент или мъжът, с който проститутката иска да прекара живота си. Това тълка ли е? Тълка е. Жена си, не? Да, или не си? Пръстънче. Това да не е от клиент, някой без. Бебето бъде. Не. Аз това Да. Той ние с него живяхме.
Ма в Гърция или тук? Да, одите, и всяка разбра бебе, че има бебе, и се наши в колесото. Изобщо не те потърси. Ма той си знае, че Много ясно. той като клиент сте се запознали с него. Не. Ти това се знае, че не знам, че е чисто. И кой вятър те довез в София? Във Варна няма ли клиент? София до моето сада. Ага. Ма странно, че нямаш други деца. Или се... Не, аз мама, че трябваше да живея. Ма той е по-голям или по-малко? По-малко, по-голям. Трябваше да живея. То казвам момчето, направо жив си мъж. За да не предизвикам подозренията на Бети и разказвам скалъпена история, че жена ми чака дете, но отказва да бъде интимна с мен. Това трябва да я отклони от мислите за странния клиент, който предпочита да говори, пред това да се възползва от това, за което е платил. Не, просто Ма не ми пречи, слушай се. може ли? Да, естествено. Не, странно. Малко по-странно от себе. Например? Някакви тук само те гледат. Лягат се да го. Имам странни хора. То си е фетиш. Единствената, който това минал последните беше. Той си ме вижда, нали, времена, че се пише. И видя до долу до вратата, много си голяма. Сме се прямо беше. Но пак майка тая къде си едно. И той не е ли търсил точно това? То точно това е търсил. Той си му видя и казал, огромна си. И беше избягал. Да. Обаче се изтръгна. Той не е повярвал. Идва да се увери. Сигурно не е повярвал, да. Тук бежанци, нали, има много такива сирийци и глупости. Бежанци ли? Не. Такива мигранти. Не. Араби. Първо приемам само тези, които мога да ги разбирам. Второ... Ти пък как ме прецени, че мога да ме разбираш? Не, Или викаш не изглеждам съмнителен? Говорим на български, да. Да. Не взимам хора, които не говорят на български. Първо аз не им знам езика. Второ, за какво да имам един час от тях по телефон да не знам, или там няма да не взема. Как да се разберат тях? Аз не им разбирам. Ма си пушиш, да? Смисъл не му пречи. Въобще не пречи, да. Ти ходиш на гинеколог. Смисъл следиш ли? Сега го да стара хора. Защото е опасно, може да те зарази някой. Някакви... Да, то хепатити, глупости, то и без кондоми. Преди може да си изпълни живота, но сега да изпълни на мен и това казвам, че това бъде не е сие. Да. От някакъв тъпак да те е заразил. Да, се оплашил. Аз не ходих там 6 месеца и веднъж. Време. 6 месеца не е като да изведнъж. Значи е безотговорен. Той семейство има ли в Гърция? То когато си има в Гърция семейство, кой казва, за да не иска да изсяга. Има семейство. Аз така се Не сега без мъж. Как ще го гледаш? Или... нещо там. Една година, да. Що? Първото време, когато родиш, е много трудно. Колики, това пампес, това побиване, това не е много трудно на мен. Аз съм палестина, не знам как става. Няма шанс да го вода в Варна и да обува на майка да ми го стане и да повярвайте си да Не. Те там много ли? Много от брата сестри?
Не сме две близначки. Две близначки? Да. Ма и сестрата ли работи? Не, ми е това. Защото ако работите две близначки, ще бъде още по-скъп. Да, много яко ще бъде. Ама не, тя е много. Животът на бъдещото дете на Бети е обречен. Още преди да поеме първата си глътка въздух, малкото невинно същество е осъдено да живее в тинята. А Бети има строен план и изкривен морал за това, кое е правилно и кое не. И какво даваш за една година за отглеждане? После си го вземаш така? Да, взимаш, като мога да го поставя. За още една година. То колко? Ами, доколкото знам, 34 години не е. Така. Когато можеш да го оставиш за отглеждане. В смисъл, чужди родители идват да се отгледат. Този една година, други една година, другия една година може да се отгледа. Но не е желателно. Аз мисля за една година. Разговаряме, аз ще го правя нещата. Майка. Що? А някакви пари им дължи? Не, ама не мога да ми свърши, че няма мъж, който пеше. През това време не си много да... Какво е това пак? Да не си първата... Не, ние сме такава нация, където държи на такива работи. На кое? На семейство? Не, да. Чакай, значи... При мен не може да стане смъртно, майка да стане с майка, ще го стане. Те ще не слушат от техните документи. Вече кога работиш? То не е ли ясно? 4 години съм слушал. Преди във Варна не си ли работил? Не. Познат сте, вика. Защото така нас е какво толкова? Ти обичаш ли се, ако ти кажа? Сръбски цигани. Значи не се обичаш за цигани, не да? Защото тя думата е циганин, нали? Има някакви да се такива... Значи аз ти казвам, сръбска цигани. А що сръбска? Откъде от Сърбия? Ами... Ти си родена в България, предполагам. Значи майка ми, деца ми, чичо ми, дитно, всички са родени в Сърбия. Само ти в България? Аз и сестра ми сме родени в България. Майка ми се случи. Ма ти хвала ли си в Сърбия? Гад, сръбски цигани в България с грък. А как ще го кръстиш? Избрала ли си му име? То момче ли, момиче? Ами то трябва да роди. Не знам как ще го кръста по колко причина, че... Не знам какво на мисли на момче. Нали ходиш на гинеколог? Ама не искам да знам те искам да ми кажа. Що? Да не се привързваш? Всяко така момиче. Що? Какво не върви на момиче, върви на момиче. Не знам. Не са какво върви на момиче? Не те разбира. Бременността ми върви на момиче. В смисъл корема, Да. формата на корема. И ако момиче кара за сурово. Много се. Повечето искат момчета, Не. ти момиче. Момичето не се. А, Като добре, да момиче са добре. така ли? Да, от мене се съди. В смисъл обичат до последно родителите. Не само да обичат, ако искаш да разпиташ на някого, да се стигнат на жена, не на мъж. Мъж повече да се търси. Гледаш го повече до 20 години, той се жени, взимат се семейството си, и с Богом приятел. Докато момичето постоянно ще те търси, постоянно ще гледа да търси, постоянно ще ти може ли да остане в семейството. Докато момчето не. А момчето може да остане до края на живота до тебе, ама да не е това, което може да ти помогне примерно. Той няма да даде една чаша вода, където само ще движение. Примерно. То тук малко, че имаш проблем с обяснението с какво си се занимава преди или няма да я обясняваш много. Ако си го вземеш, да, защото това може да си го оставиш. То никой не е казал. Аз гледам по телевизията, продават си в Гърция много. Даже ще те питам дали Гърка не е такъв след осиновява. Когато имате, ние не сме на време, на 6-7 месеца. Тук в апартамент. Ама то тук значи е известно като Ами 4 години не работи само. апартамента с бременните, значи.
И тя се опита нещо такова да направи, но е много опасно. Много опасно. Мисля, мога да изложи с парите ли? Не е само за това, не е хваната, това е законно това. Защо ми тук и там Ама вие си живеете тук, в смисъл не идвате само за да работиш. Мога да си разговарям с тези. Не, аз мислех, че живееш някъде друга, да идваш само да работиш. Това е моята стая. А, На момичето отзаде стаята. Две момичета не призника. повече приятели имаш от както си брано, или по-малко? Аз съм 4 години, когато имам редовно ден. Те всеки, да. И аз имам студентки в думата за новите въобще не обръщам внимание. 4 години. За новите малко не обръщам внимание на те. Кой не да ползва. Аз не разговарям така с тях. Аз викаш съм първия, дето много дърдоли. Значи влизаме, вършим си работа и става се на нас. Аз не давам държите да ми се. Болят? Ме болят. Да. И не давам въобще да ми се държи. Това ми е смърдане с. И още даже като тръгнах нещо, нали може да се питат. Питат много. Като идват и питат. Аз не трябва да не се. Мога да пия кафе само на обяд. Но позвъна сутрин не мога. А пък аз умирам сутрин стана, аз цигари да... Да, бе, ти по колко пушиш? На ден сигурно по 10. Не. Аз мисля, че жена ми се изнервила, защото аз се забраних да пуши. Да. Защото според мен не трябва да се пуши за време. Не трябва да се пие кафе, не трябва да се пуши. Не трябва да се пие. Трябва правителството са назначени от лекар, който да прави графика. Аз имам графика. Ма ти си следиш бе, но това значи правилно. Както трябва. Не си болна нещо си. Такива... Няма поне на факта на преглед на хората. Да, ти му казвам. А няма го боледова и там си да се търгуваш. Да почитнаш на зърво, верно. Никога в живота ми няма шанс. Начинът, по който Бети се лекува, е напълно шокиращ. Да ми се спокои, да ми се спокои, да ми се търси, да ми е спокойно махачка, аспирин. Ментално се слагала в влагалището, един ден се пия с него. Че аспирина в... Да, в влагалището. И после вече на другия ден се го измивам. Но направя ли нещо, по-целият ден го работи. То хубаво, че не ви притесняват. Нали? Ченгета, такива работи. Бе, да знам, винаги има някой, който е по-алчен. Ще дойде нов началник, тук към кое сте, към трето ли? Те трето... Не знам дали го знаеш брат От всичко, да. Брат се има. Значи те са 9 години, ако не и повече. Това е. Брат врява ли са цялото? Толкова години не са го съборили, са ще им съборят толкова и ще стали. Това да не е само то. Какво знае от колко има? Да, по царски милни по това е един до друг. Не, това ти казвам. Значи, хората са се подготвили За сериозно. дълги времена. Силни са просто, имат много пари. Няма как да ги съборят. Защото не съм тях. Един дай ми. Към брат. Значи аз като дойдох да работиш на село, аз повече и като не намерих работа. Аз първо работя по вас след което не казах на тях. Искам така така работа. Искам не мога да работя това. Много ми е. Те вика, че ще дадем с един опит. Тук е секцията. Там имаше един опит. Там ходих да работя. Разпих 1-2 месеца, не можахме да се разбереме за много момичета и така. Викам, не мога да не е спокойно, аз не мога да се работя. Той интриги, то страшна работа. Интриги ли? Кой да вземе богатия клиент? Не само това ми. Завещта, да не знаеш кой работи повече, кой не, която какво прави, постоянно интриги.
И аз си казвам, че и там не мога да работя. След едно известно време, взел ничето. През едно взел ничето. Матите на късите. Тя колко е? 40... Тя голяма. Тя голяма? 10 години просто. От 33. И тя ли е? Да не сте от това? Не, няма да сте отварна. Каза, че не искаш да... Отсър. Она е много пекана. Но много нищо се ми навали. Но тя всичките до една го знае. Ти се издържава най-дълго, знаеш. Ама да, защото няма интриги, няма глупи, скандали, разправи. Тук да се бием, да се караме, няма такива работи. Не, то като си бременна, кой да те бие, бе? Точно. Да, кой да те бие, като си бременна? Не, по принцип за преди, като си е спокойно местото, като няма кой да се вземе пръмче на главата, може и те си дори си старши. А като има някой дразнител, примерно, който не може да работи, не знаеш. Странната женска солидарност кара Бети да играе ролята на брачен консултант между мен и въображаемата ми бременна съпруга. Проститутката – брачен консултант. Трябва да излизаш по ден. Знаем за жената, двата промяните и по-силни. И как да се случи и трябва да се. Тя сигурно почти докато ме няма. Да. Мисъл... Добре, твой човек изобщо не те е търсил. Откакто си е тръгнал, нищо. Знаеш ли, че миналата седмица... И затова мисля, ще каза момчето. Не, Това не е сериозно. не, аз не мисля за нищо. Сега ще кажа миналата седмица ми звъна един телефон, който се... Не съм се занимавала. Игър може да е той. Не знам, аз не знам как почват там от Гърция, как почват техните номера, не знам. И знаеш, колко много ми звъня. Страшно много, аз даже го блокирах. Страшно много ми звъня. В това време звъни телефон. Очевидно е сутеньора. Интересува се дали новият клиент ще му донесе нов приход. Нищо съда си пренася човека. Защото ти казах? Казах ти, ще се тръгва. Да, ама се тръгна. Не ти какво прави? Аз да идвам ли натам? Какво да правим тук? Хайде ще дойде. Няма ще да види. Хайде. Викате. Да, един приятел иска да запознае с една моя приятел. Накрая Бети съвсем се обърква. В желанието си да изпъкне, започва да си фантазира. Ти иначе училище едно друго. Ма не много. Не си прекалява. Не, аз ти ми обърна внимание, да си направиш някакъв инструмент. Очен лекар. В трета градска 2 години работи. Като очен лекар? Да. Обаче направи голяма катастрофа и... Чакай бе, това е като... То трябва да висше образование да се върши. Не, аз имам 3 висши, не е. Да, 3 висши, верно ли? Да, и свободна практика. Какво е това? Къде искам там лошо да си уча, да продължавам да уча. Сега ти висшето образование, къде се го завършва това? Едното ми е във Варна, тук в София ми е едното. Къде е Варненския свободен? Да, и в септември. Това пък къде е? Близо до Каракас. Къде е пък това? В България ли? Не, в София. Не след катастрофата ми се пробърна живота на 120 градуса. Не се пробърна след катастрофата. Защото аз нямам голяма катастрофа. С?
Не, ти си карала или какво? Да, Блъсна ли? ходихме за Ловеч на един рожден ден и един се предвари към нас и се блъсна в тия линия, в всички други в него. То ви вижда какво Ловеч. И много тежко. Оттам силен удар в главата, оттам ми се изпълнила. Средата на коремена операция. Беше ми влезнало такова Желязо. не желязо, а стъкло. Ага. Предното ми беше влезнало. Много главна, много ужасно. Тръгвам се от този дом на греха. След 4 месеца Бети ще стане майка. Ако детето има късмет, може и да получи част от играчките, които похотливите и извратени клиенти на майка му са оставили. Обречените деца на жените от сенките. Ако сте родители, със сигурност пазите бебешките снимки на децата си. Спомняте си любовта, с която сте обградили новия живот, озарил семейството ви. Не го забравяйте. Целунете децата си, защото там, в мрака, едно дете ще хлипа. Детето на Бети. То ще бъде само, до момента, в който не пожелае да отмъсти на света. Честит първи учебен ден!